Ръзнало ви е да търсите водоустойчив шкаф, който да е компактен, да издържа на вода. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, изработен от специален материал, не се влияе от водата. Висок е 120 см, широк е 22 см, дълбочина 24 см. На промоция от 95 лева, пращам ви по икон с опция преглед. Може да поръчате на посочения телефон. Освен че е компактен, той е много красив. Ръзнало ви е да търсите водоустойчив шкаф, който да е компактен, да издържа на вода. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, изработен от специален материал, не се влияе от водата. Висок е 120 см, широк е 22 см, дълбочина 24 см. На промоция от 95 лева, пращам ви по икон с опция преглед. Може да поръчате на посочения телефон. Освен че е компактен, той е много красив. Ръзнало ви е да търсите водоустойчив шкаф, който да е компактен, да издържа на вода. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, изработен от специален материал, не се влияе от водата. Висок е 120 см, широк е 22 см, дълбочина 24 см. На промоция от 95 лева, пращам ви по икон с опция преглед. Може да поръчате на посочения телефон. Освен че е компактен, той е много красив. Ръзнало ви е да търсите водоустойчив шкаф, който да е компактен, да издържа на вода. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, изработен от специален материал, не се влияе от водата. Висок е 120 см, широк е 22 см, дълбочина 24 см. На промоция от 95 лева, пращам ви по икон с опция преглед. Може да поръчате на посочения телефон. Освен че е компактен, той е много красив. Ръзнало ви е да търсите водоустойчив шкаф, който да е компактен, да издържа на вода. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, изработен от специален материал, не се влияе от водата. Висок е 120 см, широк е 22 см, дълбочина 24 см. На промоция от 95 лева, пращам ви по икон с опция преглед. Може да поръчате на посочения телефон. Освен че е компактен, той е много красив. Ръзнало ви е да търсите водоустойчив шкаф, който да е компактен, да издържа на вода. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, изработен от специален материал, не се влияе от водата. Висок е 120 см, широк е 22 см, дълбочина 24 см. На промоция от 95 лева, пращам ви по икон с опция преглед. Може да поръчате на посочения телефон. Освен че е компактен, той е много красив. Ръзнало ви е да търсите водоустойчив шкаф, който да е компактен, да издържа на вода. Представям ви нашият мултифункционален шкаф, изработен от специален материал, не се влияе от водата. Висок е 120 см, широк е 22 см, дълбочина 24 см. На промоция от 95 лева, пращам ви по икон с опция преглед. Може да поръчате на посочения телефон. Освен че е компактен, той е много красив.